Благодаря. Късмет на всички клиенти. Хубава пък е. Ще държиш само кутията, че не се... На победителя. Дълбоко и дръпни. Що ми те? Добре. Съвсем неутрален. Готови ли сме се? Да. Супер. Хайде се Сега първи. така на една страна, върваш вътре и изтеглиш на баланче. Браво. Дай го мене. И това е Стефан Павлов. Стефчо Павлов, честито. Си жив и здраве. Благодарим целият екип на Fitness Gym, благодаря на всички участници и на Стефчо честито. Аре, добър ли? Казах ли ти част приятели? Ай, честито е! Мерси! Си жив и здрав, Стефчо. Благодаря се твоята лъче, измисло и почва да бъде. Няма да се пазя. Сте живи и здрави. Много се радвам, че темата се падна. Благодаря ви за което. Ето го. Дай Боже, повече награди, повече участници, повече клиенти, дълги години, да живи и здрави, да давате това, което на хората, спортуват. Благодаря за наградата.